Ета година е имал. Били са прикрити и после те сами са се разобличиха, когато започна така вече. Петър Гогов може да гние по карцерите и по затворите. Доктор Никола Грозев може да гние по карцерите и по затворите. А други трябва да се женат, за да може ли да живеят нещо като Аладянко Марков историята. Знам го Дянко Марков, литецът. Хикс 11 групата. И брат му професора също знае. Завчера ми направи много лошо впечатление с една статия, не си спомня в кой вестник. Това е. Сега вие тук в Ръжево конаре, как смятате, не е ли вече доста късно да се издигат паметници, които да увековечат невинно избитите хора? Трябваше това да стане 89-90-та. А кой да ги издигне? 89-та година, аз ви казах, до миналата година всичките кметове бяха от БСП. Комунист. Кой ги избира? Кой ги избира? Ръжевоконарци ги избират. Те не са ли наясно с комунизма какво им е донесъл? Колко черни за братки им е донесъл? Са наясно. Ти с проституцията имал ли си така диалог? Всеки дневно. Аз по време на изборите ги наблюдавам. Особено пенсионерите, дето мрънкат сега, ще живеят тежко. С патерици, с бастуни, влачат се, обаче всички си пуснаха гласовете за БСП. И то, ако ги пусне за СДС, ще има ли разлика? Еми, може да няма разлика, но за предпочитане СДС пред БСП. Аз пък имам друго мнение. Защо трябва да бъде скрит комунист, който да заблуждава, като може да бъде явен комунист? Аз, примерно, бих гласувал за Владимир Спасов. Вместо да гласувам за Иван Костов, скрития комунист, който да ме лъже, че е антикомунист, който да се всяка вечер да си ляга с една партийна секретарка в леглото и да ме заблуждава, че ще да прави декомунизация, нека да си гласуваме за Владимир Спасов, БКП на Владимир Спасов, да си знаем, че ни управлява. Имам предвид и Владимир Спасов. Всеки е свободен да гласува. Не е така. Всеки е свободен, господин Митовски. България под комунистическо робство до ден днешен. Не е така. Не може всеки да има мнение и това да му се зачита. Той гледа Биг Брадър, гледа коритаровци, гледа Сашо Диковци, гледа Барековци. Лъжат го непрекъснато. Непрекъснато го заблуждават. Гледа сапунките и той да има мнение. И той да ми определя на мене съдбата. Няма да стане тая. Не е така, всеки има право на мнение. Няма олигофрена право на мнение. Какво мнение ще има? 18 години ние не можем да се отървем от комуняги. Има добри комунисти, има и лоши комунисти. Айде де. Комунистическия режим е обявен на 5 май 2000 година с закон от Народното събрание, то за мен е антинародно, за престъпен режим. Как така той ще участва? Как ще има мнение? Те го обявиха за престъпен режим, обаче не се почувства това нещо. Защото закона няма наказателна сила за това. И понеже вие гласувате за комунисти, затова никога няма да се почувства. Защото ако търсим вината, за мен най-голямата вина е в Иван Костов, Петър Стоянов. И като имаше предвид, че в Народното събрание мнозинството бяха от СДС, министър-председателя от СДС Иван Костов, президента от СДС, тогава беше момента да се потърси отговорност от комунистическата партия, от убийци. Никой не го направи това нещо. И това доведе до голямо разочарование. Не само аз съм разочарован, но и много други, които са били в политиката. А не беше ли точно това целта? Еми, вероятно това е била. Еми, след като знаете вече кой е Петър Стоянов, коя е майка му, кой е баща му, коя е жена му, чия дъщеря е, след като знаете кой е Иван Костов, след като знаете кой е Йордан Соколов, кои са кумовете му, коя е жена му, той беше председател на Народното събрание, кои бяха Богомил Бонев, министър на вътрешните работи, ами кой беше министър на отбраната, сега обяснявате ли си? Ние не сме знаели нищо. Кой? А защо? Защо не питат? Къде да го знаем? Ами питайте. Къде да го знаем? Питали сме. Кой? Никой. И какво ви казвах? Мълчех. Едва когато разбрахме, аз се оттеглих от Съюза на демократични сили. Доста късно. Като председател и като член. Коя година? 97-98 година. И точно тогава те взеха властта. Точно тогава взеха властта. Те взеха властта 97 година, 10 януари. Знаете, случая там с
митинга в София. С постановката, знам я. С театъра го знам. Но преди това, когато ние сме оглавявали организацията, никой не можеше да каже в подробности какво представлява Иван Костов, съпругата му и така нататък. Нямаше откъде да го научим. Без да ви се... Получавах вестник Демокрация, чета го от край до край. Няма такова нещо. А защо не получавате вестник Свободно слово, вестник Либерален конгрес? Ами ние живеем на село. Е, това не е оправдание. И оправдание. А не би трябвало това да е оправдание, като живеете на село? Ами как? Еми така, защото вие държите нашата съдба за това. Вие, селяните, които сте 80 на 100, примерно, или 70 на 100 от българския народ, държите нашата съдба. Че вие не сте знаел. Ами да сте знаел, ако един човек не знае, че се минава на червено и мине, и една кола го блъсне, която минава на зелено, кой ще е виновен? Шофьора или този, който не знае, че си минава на червено? Ами да е знаел. Илия Минев сте чувал за него. Илия Минев ви казваше кои са СДС. Илия Минев ви казваше какво представляват СДС. Петър Гогов сте чувал за него. Янко Янков и за него сте чувал. Затворник номер 1 и номер 3 в Европа. Обявено там Amnesty International. А вие продължавате. Не, аз не ви критикувам. Просто не мога да се сдържа, защото такива като вас са определили и моята съдба. До ден днешен аз да бъда под комунистическо робство. Затова съм малко по-емоционален и не мога да се сдържам просто. Ако вие знаехте кой е Илия Минев и знаехте кои са Иван Костов и останете, щехте да предпочетете Илия Минев, предполагам. Илия Минев нима не беше достоен да бъде държавен глава? Илия Минев нямаше да възстанови монархията според вас, нямаше да върне Търновската конституция, нямаше да направи декомунизация ли? А вие дадохте доверието си на тези изроди. В ония години вярвахме. Вярвахме, защото, пак ви повтарям, нито в пресата, нито в радиопредаванията, нито по телевизията се казваше истината. Ние възприемахме това, което ни казваха по събрания, по митинги и така нататък. И то, ако сега ме няма мене, вие пак няма да знаете. И вие ме критикувате мене, че аз ви изнасям истината. Не ви критикувам. Критикувам ви, че изпадате в друга крайност. Антикомунистическата, така ли? Да. Няма полуантикомунисти, има антикомунисти. И точно за това вие правите непрекъснато оплакване, че не можете да намерите събеседници. Няма да ги намерите и за бъдеще. А вие какво искате да намеря, комунисти, събеседници или земеделци? Да дойдат да ми говорят врели не кипели? Искам да търсите комунисти. И тогава защо? Вие се кандидатирахте за кмет на София, нали? Два пъти. Колко гласа събрахте? Единия път 221, втория път 821. Защо? Защото... Айде вие ми го обяснете, аз ще ви кажа. Вие ми го обяснете. Ами аз ще ви го обясня, защото съдържанието се отблъснахте много хора. Защото хората не искат да бъдат... да гласуват за антикомунист, който ще декомунизира София за това. Карахте всичките членове от опозицията, че са комунисти. Аз не мога да се съглася с вас. Добре, ето го един пример. Другарю Съпков, бил ли сте член на БКП? Пред него го кажете. Бил съм. Аз ли го изкарвам, че той е бил член на БКП или той си признава? Най-чисто сърдечно пред вас си признава. Аз какво съм изкарал? Иван Костов е одобрен. Показах ви документ. Аз ли го изкарвам? Защо обвинявате мене? Защо не обвините тези, които са ви лъгали? Защо не кажете, ти, Иване, ме излъга? Аз достатъчно ви казах. Ама вие мен ме обвинявате, че аз съм изкарал. Кой съм изкарал незаслужено? Констатация сам. Добре, кой съм направил незаслужено член на БКП? Един ми посочете. Кой? Кой съм го обвинил, че е член на БКП? И аз веднага ще си понеса... И морална, и всекаква отговорност. Кой е този, който съм го обвинил? Богомил Бонев, който влиза на 18 години в партията майка. Луджев, Георги Марков. Кой съм обвинил? Излиза, че не може да си спомните, че никой не... Излиза от вашето изказване и държание към нас, бившите членове. Няма бивши. Аз не отказвам, нали, моята... политическа принадлежност. Защо бъркате една бандитска организация, за която сам преди един час ми обяснихте колко зверства е извършила, за политическа? Коя политическа организация? Има Радикал-демократическа партия, има Демократическа партия, има Народняшка партия. Коя от тези партии се е занимавала с зверства?
не я може да наречете партия, но БКП как наричате партия? Как наричате партия една организация, която от самото си създаване извършва тероризъм и убийства? Вие не съществувала. Ма вие наричате партия, вие не наричате банда, вие наричате партия. Може ли една партия да вдигне цяла черква във въздуха? Това според вас възможно ли е? Това партия ли е? В Америка републиканската или демократическата партия занимава ли се с тероризъм? Поне в печата така се е водила. Значи, аз не говоря с печата, говоря с вас. Дори и с мене. Аз не съм подписал формуляр, на който пише Българска комунистическа партия, а не Българска комунистическа банда. Значи това, което извършила, вършили са у бандитите. А тези бандити се оказват, че всичките са членували в тази партия. Но на молбата декларация, която нали, аз съм подписал, така пише, нали, Българска комунистическа партия. Чухте ли? Значи аз ли им казвам? Те сами си казват. Ето, бивш комунист, убедете се и вие, уважаеми зрители, че бивш комунист няма. Той знае за всичките престъпления на комунистите. Той ви ги разказа. Той ви посочи убийците, имената и пак твърди, че било партия. А партията, поне за мен, понеже аз съм много прост и смотан, мисля, че се занимава с политика. Оказва се обаче, че едни изроди, едни терористи, които се занимават с убийства, били политици. Представете ли си? Гошо Тарабата – политик. Този, който праща телеграми да бъде унищожен българския народ. Той бил политик. Трайчо Костов – извършител на екзекуциите. Тук бил политик. Вълко Червенков – един масов убиец, бил политик. Ами Леваневски тогава и той е политик, бе. За Леваневски аз ви казах. И политик е. Ето, според него той е политик. Това е партия, политик. Криминален престъпник. Да, той е комунист. Каква е разликата между него и Съпков, който и двамата членуват в една и съща политическа партия? Добре, вие ми послушайте, в момента една партия, в която да няма членове бивши от БСП или БКП или както искате. Пак говорим за бивши. Не, аз... Няма такава. Няма такава. И затова повече не искам да разговарям с вас. Разбрахте ли? Да прекратим. Комунистическият бацил е проникнал във всички вас, уважаеми зрители. Чухте, нашите комунисти са добрите комунисти. Тях не ги закачай. Не мисля така и не съм съгласен с това. Ще ги закачам. И вашите добрите комунисти, и тях ще ги закачам. Защото няма добър комунист, няма добър убиец и терорист, няма добър национален предател, няма добър интернационалист. Всичките те са за затвора и са престъпници. Не ме интересува дали са ваши, дали не са ваши. Те са комунисти и подлежат на наказание. Ще си понесат наказанието. Всички до един. Независимо колко време е бил член на тази престъпна, бойна, терористична организация. В миналото предаване разбрахте, че Петър Жотев е бил само 2 месеца комунист, но според неговата съпруга той не е комунист. Тези дни от една моя позната разбрах, че Йорданка Христова също не била комунистка. Ето такива олигофренски и дебилски изказвания, уважаеми зрители, аз просто не приемам. Йорданка Христова е тежка комунистка. Петър Жотев е тежък комунист. Всички, които са членувани в партията, всички, които по някакъв начин са съучастници на бандитите от БКП, са тежки комунисти и тежки престъпници и национални предатели. За мен няма извинение. Що се отнася до дебилските отговори на такива длъжностни лица, както се казва, като този кмет на Ръжево Конаре, като тази секретарка, тези дори да не са били членове на БКП или на БСП, те подлежат също на наказание. Не може ти да си кмет на едно село и с безразличие да подминаваш паметници, издигнати във възхвала на терористи. Умишлено да заблуждаваш съселените и умишлено да възпитаваш престъпници сред младото поколение,
гледайки мутрите на тези убийци да се мъдрат на 10 метра от общината. Това е навсякъде. Навсякъде, където съм минал,